Здравейте, приятели и почитатели на канала Easy and Good Cooking. Днес ще приготвим мини сладки, малки, симпатични пелетки. Вижте ги колко са мънички. Сега ще ги изпържим и ще ви покажем крайният резултат след като са готови вече пелетите. С гръщено олио пускате пелетките, така че да остане място, защото виждате как те много бързо стават големи. Ето. Стават едни чудесни, прекрасни пелетки, на които после да се насладите вие, на вашето семейство, вашите деца, да ги зарадвате. Чудесни са, докато са топлички. И така, ще ви покажем малко по-късно и вече готовите. Ето ги и вече готовите пелетки, които приготвихме съвсем бързо и лесно. Буквално стават за няколко секунди. Много бързо се приготвят. Чудесни, вкусни, топли пелетки. Виждате колко са готини. Може да си приготвите и вие. Като може да ги намерите навсякъде в търговските мрежи, на различни вириги ги продават. Може да си ги наготвите. Буквално за секунди се изпичат. И така, ако видеото ви е харесало или ви е било интересно, може да се абонирате за канала с камбанка, за да ви известява всеки път, когато извадим ново видео. Благодаря ви и до скоро!